Здравейте, приятели! Добре дошли на първото видео на The Clashers. Значи този канал ще бъде, разбира се, върху Clash. Предимно ще има инфота за играта, за различни раунти. Може би ще правим бази. Може би също ще направим други неща, нали? Разбира се, това каквото кажете и вие, хората, които ще ни гледат. Първото ни видео ще поговорим за джемовете. Сега ще започнем. Сега всички знаем, че единственият начин да получаваме безплатни джемове в играта Clash of Clans е от премахването на препятствията и джембокса. Има теория, че едно препятствие се появява на всеки 8 часа и ако премахнете, може да се получите определен брой джемове. Ако имате и повече късмет, може да се появи и джембокса. Тук искаме да кажем, че искам да ви покажем как да подходите правилното правило при подредбата на базата и да максимизирате прихода на безплатни джемове. Много хора вече са разбрали, че подредбата на базата оказва голямо влияние на честотата, с която се появяват препятствията. Примерно тези играчи, които искат да напълнят мъжния пръстен на базата си с дръвчета, трябва да пръснат базата си навсякъде, освен там, за да изгубят новите препятствия там. Не може да наблюдавате храсти, гъби и каквито и да е други да се появяват непосредствено до сградите или ограда. Тоест, трябва да има винаги едно квадратче разстояние от нея. Ако няма място къде да излезе, то новото няма да се появи, докато не разместите базата си. Колкото по-обширна е базата ви, толкова по-малко препятствия ще ви се появяват. Тук идва първия ни съвет. Ако искате да взимате повече безплатни джемове, вие трябва да биете базата си максимално много, за да дадете пространство за на препятствията да се раждат. Нека да поговорим малко с джембокса. Не е изцяло известно време което отнема да се появи, но е ясно, че на седмица може да имате само един. Също така трябва да махате джем бокса поне веднъж през седмицата, защото ако имате наличен и е на следващия му е дошло времето, то новия няма да се появи. Много хора са изчислили, че средното получаване на 2 джема на премахнато препятствие, без да броим тези от джем бокса, целта ви е да им дадете пространство да се раждат повече. Общите съвети, които ние даваме на вас, е дайте възможно най-много място на препятствата, за да се раждат. Винаги махайте препятствата си, когато се появяват, не ги чакайте да се насъберят. Веднага махайте джембокса при появата му, така увеличавайте честотата на появата му. Това беше от нас за днес. Довиждане! Приятно!